Пътнала за борба в многобоя. Никол Зеликман на стартова позиция. 18-годишната представителка на Израел започва своето съчетание с обръч. Нека му се насладим. Много стабилна Нико. Тя се отличава с умението си да играе без груби грешки. Едва 17 годишна и считана за спокойно можем да кажем откритието на 2018 година. За една точка и 30-ти за напускането на обръча извън терена. Мога смело да кажа, че това е едно от най-трудните съчетания последните два сезона с изключително много лави. Mundial, ¿eh? Competitiva para debutar. Resulta que se cuela en una final de aro con la tercera mejor nota.
Love is beautiful, fierce, and hard. But most of all, love is proud. ¡Qué preciosidad! Mira, esta música, María. De Aro. Y atención a sus giros. Es la nueva estrella búlgara, la actual campeona nacional, por delante de Taseva. Que la colocan en la primera posición y tenemos a la italiana Alexandra Giurgiu Culesse, medalla de bronce en el campeonato de Europa. Muy bien, a Giurgiu Culesse, con mucha fuerza, conectando con el público. И големите, които са видими, изпускане, падане, голямо годене.
това, което ще отличи най-добрите, са тези дребни детайли, които само специалистите разпознават. Да видим какво ще разпознае специалиста и в изпълнението на Катерина Галкина. За представителката на Беларус, една от най-елегантните. Действия, така че точно тази емоция и помага да е толкова артистична на килима и същевременно да е разумна и да знае какво е правилника и какво търси. Дина Аверина започна своето съчетание. Можем спокойно да кажем лидера до този момент. Двукратна световна шампионка, бореща си за третия титла на този шампионат. Виждаме, че напрежението си оказва влияние дори сред най-добрите. Приятна за гледане състезателка, втората представителка на Израел. Много енергична, с много характерен стил. Thank you.
на Шрам, очевидно доволна от своето изпълнение.